Отвори, отвори, спри, спри, спри колата ти пак. Дам. Може ли да си направим селфи за смечки? Много яко, нали? Да. Това е определено най-якият път, който до сега сме виждали. Пътуването продължава. А ето какво се случи до сега. Тръгнахме в ранни зори от София, минахме Дунав мост и попаднахме в едно огромно задръстване. След това разгледахме замъка Пелеш и се отправихме към Брашов, където бяхме предвидили да нощуваме. Там оставихме багажа в най-странното място, в което сме спали и се впуснахме в разглеждане на града и дегустиране на местни специалитети. А на сутринта стягаме багажа и се отправим към Сибу. Пак сме в поредното задръстване. Оказва се, че в момента е доста силен сезон. Тук подсреща са Фагарашките планини, които са част от Карпатите. Към които ще отидем. Има даже сняг. Стигнахме до Сибил и тъй като поръчихме въпроса и много близко до града има един парк, в който може да се разглеждат различни къщи на различните румънски региони. Сме дошли да ги разгледаме. Ще картата просто е голяма. Може да се прекарате цял ден в този парк. Горе. Не около. Само това е моя билет, ако обичаш. От верандата. Казва, че има приложение. Лучо даже го намери и го изтегли. Пише интересни неща, но за жалост на румънска. Парка направени за силите. Днес е много топло. Има места, на които е сянка и може да се разходи човек. Има няколко заведения, но като цяло е огромен. Може да ти отнеме цял ден да го разгледаш, зависимост от това колко ще ти писнат да гледаш къщичките. Красиви са, има много неща, които могат да се видят. Не са много. Но са прекалено много. Някои от тях даже може да влезеш и вътре, като вътре са аранжирани с автентичните предмети, с които са ползвали хората. Също така се твърди, че тези къщички са взети от различните региони в Румъния и са автентични. Повечето от тях бяха направени от дърво и кирпич. Но бяха много красиви. Някои от тях бяха цели комплекси. Сега ние се отправяме към Сибил, който е много близко. Всъщност този парк се намира близко до Сибил, където и ще отседем днес. Вече сме в Сибил. Жената, при която се настанихме, страшно гостоприемна. Постарала се даже да ни направи кърпите в формата на лебедчета. И беше запазила парко място, защото самото място се намира точно в центъра на Сибил и паркирането е ужас. А ние сме буквално на централния площад. Да, на Сибил. Така че тя ни помоли да се обадим час по-рано и ни запази място, където да паркираме. Страшно гостоприемна, познава ни климатика, защото навънка е ужасна жеда. Просто с две ръце я препоръчваме. Една мястото, където сме отседнали, а ето това там е главният площад. Вече се оправихме и се разхождаме в красивия център на Сибил. Тук сме до една от основните им забележителности – Евангелистката катедрала и моста на лъжите. Сега ще ходим да тестваме Лъжчо. Нали ме обича? Айде, Лъжчо, идвай! Малко се качихме до кулата на кметството и видяхме отгоре града. За жалост беше малко задушно, но се вижда града и е доста красив. Моста на лъжите тук е водил, имало мореч, даже и Чушев. Явно казва истина, защото имам поверие, че ако кажеш лъжа, мостът ще се срути. Не, че го вярвам, но мост от бетон и стомана. Но да видим.
Преди да тръгнем от Сибил, искаме да ви покажем нещо много интересно за този град. Всъщност, тук навсякъде си наблюдаван, защото къщите имат очи. Почти на всяка една къща има такива прозорчета. И те наистина са като очи. Ето и там, и там. И ето там. А това е главният площад. До вчера беше пълен с хора. Заведенията са доста приятни. Като цяло, града много ми хареса. Нали? На теб хареса ли ти, Лъчо? Да, много бе хубав. Много хубав. Цветен. Много го сравняваме с Чехия, защото наистина архитектурата е много сходна. Даже и някои от храните много си приличат. Като цяло, да се разхождаш тук е много приятно. И така. Хайде да тръгваме, че много дълъг път ни чака днес. Отиваме да върнем ключовете и паркинг тикетите, които ни услужи нашата хозяйка, апартаментите. Последният ден си оставяме за Трансфагарашан. Красивият планински път в Карпатите, виновник за цялото това пътуване. Идеята ни е да го посетим през делничен ден и да изтървем тълпите от туристи. Той е популярна дестинация, особено след като в телевизионното предаване Top Gear бе обявен за най-красивият планински път. Заради голямата височина, на която се намира, най-високата му точка е 2042 метра, пътя е отворен за посещаване от началото на юни до края на октомври. На най-високата точка на пътя се намира и планинското езеро Балея. От тук тръгват много туристически пътеки, а около мястото има много сергии с местни специалитети. Хубавото е, че още сме много рано сутринта. Още няма хора. Още няма хора, има къде да се намери човек. Паркинг има къде. Нямаше задръстване. Така. И решихме да си вземем малко храна. Това мъничко вързопче е с полента. Чамата, как се казва? На български, с техен кашкавал. Но още и месо и картофки. Но гледайки всичките тези завои, това място си задаваме въпрос. Защо е построен този път толкова високо в планината? Тези красиви серпентини, виждащи се в подножието на планината, са нещо неописуемо като красота. Мечта на много мотористи и не само, и на нас също. Виновникът за построяването му е Николай Чаушевско, който е имал идеята да използва пътя за военни цели, но и да покаже на света могъществото на комунистическа Румъния. Цената за построяването му не е никак малка. Необходими са над 6000 тона динамит и 40 души, които оставят живота си на този път, за да може днес да се насладим на тази красива симбиоза между природата и това, което може да сътвори човек. Дали Чаушевско е знаел колко популярен ще стане този път и че се превърне в една от основните забележителности в Румъния, дълбоко се съмняваме. Good boy. Какво по-хубаво място да изядеш на Солек? Мисля, че нашият малък приятел не харесва дрона. Много яко, нали? Да. Това е определено най-якият път, който до сега сме виждали. Много е яко. Много е яко. Едно красиво място за почивка. Тръгваме ли? И тук има една странна практика, когато има някакви опасности, съобщават на всички чрез... През самата мобилна мрежа получаваш като едно... Всички хора в района получават съобщение, което дедитка и ти привлича вниманието, в което съобщават какво е, нали, каква е опасността. В случая съобщават... Получихме съобщение, че в района на язовир Видраро са забелязани... Много близко. Да, са забелязани мечка и двете меченца и... Отиваме да ги намерим. Те пишеха да се пазим от тях. Ако нямаш храна... Пишеше, вземете мерки за самозащита. Взели сме, отиваме да ги видим. Хайде. Все още сме в търсене на мечки. Не е много пълноводен сега. Една от основните ми забележителности и атракции в района Трансфагашаран е един от водопадите. За съжаление вече гледам, малко е понамалял. Сега вече не е толкова пълноводен, но все пак е доста красив. Значи има и места, на които има
Ирана, кашкавали, меса. А, ето го и самият водопад. Вече получихме две съобщения, че има мечета тук. Само дет не ги виждаме. А може би е съобщение, че вече са спорят. Няма мечки. Всяко едно камъче ми се вижда мечка. До не. Вече сме на път, след като сигурно 10-15 секунди ни изпревариха. Тук ни се влачим по пътя, търсим мечка. Търсим, няма. Спри, доклад, спри, клад, спри, клад. Ми, не знам. Еми, сигнала си беше верен. Нали ги дадат тези неща? Ай, хрупат нещо. Охо, хрупата мечка бе! Дали каското покриваш ти от мечка? Да много, защото... Не се карайте! Гледат ми доволни. Абе, майката е агресивна. Мислиш ли? Към малките. Те не трябва да се е таковато. Виж го как се изправя! Мишката сте си няй. Много естествено на шосето. Еди, пари колата можеш да фейкваш. Чао, мет, мечета. Много яко беше! Накрай по мечките! Йее! Много съм щастлив. Да видиш мечка в естествената изтрата. И да направим с въздухидрация. Да, беше много яко. Много яко. Да, следи мечка на... Майка с две малки мечета. На 20 см от тебе. Да, беше малко плашещо. Това знаете, че съм наблизко мечката. В момента се намираме на язовирната стена на язовир Видраро. На язовирната стена, а ако сте гледали Top Gear, където в 14-тия сезон, първия епизод, точно беше за Трансфагашеран. Трансфагарашан. Трансфагарашан. За пътя Джереми Кларксън каза колко як е той за шофиране. Прав е, наистина е много як за шофиране. Та, този епизод те спаха в колите си, спортните си коли. Ето тук. Уж на път, търсене на бавия път. Е, не, лъжа е. Пътя е задънен. А, отсреща се вижда статуята на... Волтрон. Не, Волтрон, това е Прометей. Правен посод за време. Вече сме на път за София, а навън е 40 градуса. Ние караме към границата, температурата се увеличава и увеличава. Ще един апдейт. Вече сме на границата и 44 градуса. Ами това беше. Изминахме общо 1476 км и беше време да се върнем. Ако видеото ви е харесало, ще се радваме да го лайкнете и да се абонирате за канала. Така няма да изпускате другите видеа, които сме подготвили. До нови срещи! Тук сме до една от основните им забележителности. Мостът на мъжите. Мостът на мъжите и как казваш катедрал, това беше? Евангелистката катедрала. О, му рече даже и Чърчил. Явно е казал Чърчил. Не Чърчил, ами този... Чушевско. Със сигурност е тежко да караш по тия завой, колело. А вижте там! Какво има? Не знам. Знаеш, казах преди малко. Давай нататък. А ти ми развали скетча, как да дам нататък.